се Красимир Марчев, на 34 години съм от Бургас. Художник съм. Завършил съм моден дизайн. Основно се занимавам с фотография. Аз съм голям фен на Мадона и преди 3 години изпратих моя клип в нейната платформа, която дава поле за изява на млади авангарди творци от различни сфери. Мадона избра видеоклип на български художник за проекта си Art for Freedom. Впечатлена, поп-звездата дори поиска да се разходи лично по Бургаския мост, където са заснети кадрите. 2-минутната видеоимпровизация на Нощния мост е заснета от Красимир за няколко часа. За проекта си художникът-фотограф кани съмишленици в социалната мрежа. Още на същия ден моят проект беше публикуван в нейната платформа и коментиран лично от нея. Думите бяха: мостовете са добра метафора на свободата, харесвам и искам да мина по този мост. След този филм тя публикува още 4 мои проекта в тази платформа. Реших да се запиша за кастинга на България търси талант, защото това, което ще опитам да направя, е да съчетая всички изкуства, с които съм се занимавал през живота си, в едно кратко мултимедийно представление. Това не е на добре. Вау! Страхотен аудиовизуален спектакъл ни поднесохте. Много благодаря. Вие ли сте автора на всичко това? На абсолютно всичко. На костюмите, на мултимедията, на хореографията и на музиката, да. Има нещо много забавно, което се случва на тази сцена. Значи тук излизат хора, които просто са едно минали случайно покрай сградата и си казали: чайте да видя дали не имам пък някакъв талант случайно. И от друга страна идват хора, които така се подготвили, нали, такъв завършен спектакъл представят. Тоест някакво много странно отношение има към това шоу. Или безкрайно лекомислено, или възприемано много сериозно като една трибуна, където могат да видят много хора. Много ми хареса. Много. Браво. Благодаря много. На мен също много ми хареса, защото дори такъв като мене успя да разбере идеята.
А и аз като по-елементарен човек най-много се радвам за това, че в крайна сметка дамите са живи и здрави. Нали, всичко завършва благополучно. Любо? Категорично искам да видя още от вас. Да, от мен. Няма съмнение, да, и от мен. Да, разбира се. Нямам търпение да видя още и още от нещата, които сте ни подготвили. Имате 4 пъти да и продължавате от следващия етап на предаването. Невероятно шоу, наистина. Хората бяха много доволни, сетивата ни бяха пълни с красота, за което много ви благодаря. Много хубаво го каза, наистина как има си хора, дето, ами ето тук не сме, така минахме да видим. Я, кастинг, я да ви, а пък погледни. Минаваме.